Christopher. Да се научиш да обичаш, да можеш да спираш, да можеш да тичаш, да можеш да плачеш, да можеш да се смееш. Млъквай и започвай да пееш. Да искаш да видиш, да можеш да чуваш, да можеш да дишаш и да можеш да сънуваш. Да можеш да летиш, като цял живот си лазил и силата си обидно запазил. Трябва сам да вървиш своя път вместо мен. Твое бил този ден. Кой комик си напрасно този път? Далеко бъде май паси са бути. От самолета скачи без парашют. Живота ми е като боязнен. Седиш в ъгъла и гледаш в една точка. Отпусни се, чупи кипса, браточка. Не бъди като Кево, комплекси. Голямо стане, чупи кипса.